Ами, господин Боримиров, как се чувствате след един мач, който така стана доста приятен поне отстрани за наблюдение? Кажете вие как го почувствахте? Ами аз първо се радвам и искам да благодаря на организаторите за поканата и за това, че днес се получи един така малък празник, ако мога да кажа. Инициативата и целта беше прекрасна и мисля, че така направихме доста емоционален матч, с който приканваме всички или мъжкото съсловие да се прави профилактични прегледи, защото не бива да се прави компромиси със здравето. Защо Левски и ЦСКА толкова рядко се обединяват? Не е ли добре за българския спорт като цяло, ако по-често правите подобни и се включите заедно с другия столичен град ЦСКА в подобни инициативи? Разбира се, че ние откликваме на всяка една инициатива, която е в полза на хората и не само. Така че, когато сме били поканени, винаги сме откликвали. Извън обаче този мач, може би обединение, така можем да опишем, че търси и Левски в крайна сметка. Последните дни така много различни информации излизаха, срещи се провеждаха, събрания. Не знам дали сте видели това, което публикуваха от един от основните ви спонсори като цифри, докато вие играехте общо взето. В тази връзка искам да ви попитам, как ще коментирате всички изявления в последните дни? Станимир Стоилов каза, че нещо слив на Герена от няколко месеца. Ами вижте какво трябва да питате Станимир Стоилов, а и не мисля, че сега е момента да говорим точно за това нещо, тъй като инициативата и повода е коренно различен. Бих искал да отговарям само на въпроси, които са свързани с днешния матч и днешната инициатива. Добре, Левски победи ЦСКА отново през тази година. Това доказва ли, че в Левски винаги е имало по-добри футболисти, отколкото ЦСКА, въпреки че видяхме Саша Илич, който наистина е също в топ форма. Ами вижте какво, аз мисля, че тук резултата не е важен. Нали успяхме така да създадем едно приятно настроение и емоция в хората, които бяха дошли. Мисля, че и вие, журналистите, се насладихте на доста голове. За мен това е важното, че отправихме едно послание към мъжкото съсловие и виждаме в какъв динамичен свят живеем и на първо място е здравето.